Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя главния хореограф и художествен ръководител на фолклорен танцов театър Найден Киров, Богдан Донев. Повода да се срещнем най-после за този разговор е предстоящото в неделя Великденско хоро, станало отдавнашна традиция вече за нашия град. Да. Здравей! Здравей! Благодаря ти, че прие да разговаряме. С удоволствие. Въпреки, че ти е доста напрегнато, предполагам, в подготовката. То винаги е напрегнато, така че това са оправдания. Да. Ще има ли нещо по-различно тази година в хорото? Традиционното Великденско хоро ще бъде традиционно. Да. Където се дават на този най-светъл християнски празник, най-значим, се дават една среща, любителите на българския танц, музика и песен, на площада, да прекарат няколко часа, слушайки хубава българска музика, гледайки български танци. Но ще има и томбола и награди, нали? Да, участвайки в игри, като чукане на яйца с козунаци и въобще всичко, което е по темата, естествено. И накрая, традиционно, голямата великденска томбола ще се разиграва, където естествено ние трябва да благодарим на хората, които така са допринесли тази томбола да е пъстра, да е голяма, особено тези големите награди, като традиционната емблематична награда или агнето, което е така черешката на тортата. Да, осигурено от делнощни магазини Чарли и въобще всички спомоществуватели. Хубаво е, че ги има. Да, хубаво е, че ги има и хубаво, че откликват. Да, все още. Да. Дай Боже да стават повече, нали? Дай Боже. Уху. Дай Боже да е заразно. И да започнем от това изясняване. Много хора си мислят, че ти си син на така създателя, идейния баща на фолклорния танцов театър Найден Киров, светла му памет Иван Донев. Това не е така, нали? Мир на праха му не е така, да. Много хора си мислят, че съм негов син. Фамилиите ни са еднакви. И работя в ансамбъла отдавна. Повечето си мисля, че съм син на Иван Донев. Има една съществена част също, която пък си мисля, че съм син на Доню Донев, който е ръководител на детския ансамбъл, бивш ръководител на детския ансамбъл Здравец. Но ти и там имаш връзка. И там съм танцувал, да. А интересното е, че нито аз, нито Иван Донев Лекъмпръст, нито Доню Донев нямаме никаква роднинска връзка помежду си. Даже и те също нямат. Случайно съвпадение на фамилиите. Като бях студент в Пловдив, има един зевзек там, който се шегуваше, че в Русия, ако фамилията ти не е Донев, няма как да се занимаваш с фолклор. Ама всъщност вие сте кръстени в една и съща любов. Тази към танците. Безспорно, да. И това ви свързва, не само фамилиите. Да. Кой те запали те по танците, да ми разкажеш? Стартирането ми в така прегръдката на фолклора е от, както в 99% от случаите, от ранна детска възраст, детската градина. Невръсна почти. Да. Това е една много сериозна възраст, да. Вече почти озрял мъж. Донев беше човека, който така ме запали и при когото направих първите си стъпки в тази сфера, в поприще. Добре, а ти си играл, доколкото разбирам, докато се готвих за това интервю, пред световни имена на политическата сцена, като Роналд Рейган, като Хелмут Кол, канцлера. Какво е усещането? Сега, няма как да ни е по-преповдигнато, повече адреналин да има. Притеснението повече ли? Не, притеснение не. Няма как да... Тук не трябва да има някакво притеснение. Обаче аз искам да кажа нещо много важно, което обяснявам на моите танцори и изпълнители в ансамбъла. За да се защитава името на една институция, каквато е фетите Найден Киров, не трябва да правиш разлика дали играеш в... да ни обидя някой село, примерно в Хотанца в читалището, да, или в зала Олимпия, условно казано. Значи това реноме се гради, защитава с всеки Божий ден концерт, така че дали си Хелмут Кол или баба Гицка от Крива Бара е едно и също. Така трябва да бъде. Постоянството е важно в годините, да, и във времето. Изпипването на всеки елемент в тези танци. Винаги ми е било странно. Как ги запомняте тези стъпки?
толкова са сложни. Той е като всяко нещо, което така отстрани изглежда по някакъв начин. На някои сложни, на някои не. Например, мен също ми изглежда много сложно свирението на някакъв инструмент. Примерно на чело. На чело, например, да. Или каквото и да било. Ами, сега, ние знаем много добре. Ти се занимаваш и професионално, си била в сферата на култура, изкуство, изпълнителското майсторство. Каквото и да си говорим, в изкуството талант е определящ. Да. Няма ли талант, както казваше Иван Донев, лека въпрос, нещата стават страшни. Говорим за някакво ниво, нали? Да. Не говорим за някаква читалищна самодейност, която е прекрасна, действително, но и след това... На 99% труд. И зверски труд. Да. Да. Не мога да го разделя на 99%, но безспорно, както казваше един преподавател на майка ми, така ми е запечатано в съзнанието една фраза, то, за да се развие, трябва да има навитичко преди това. Така че и двете, това не го бях чувал. Да, и двете трябва да съществуват, да се случат нещата, пак горе на някакво ниво, нали, посредственост. Днес послагам радио и телевизия Делта, имам удоволствието да ви представя Богдан Донев, с когото отдавна имам идея да разговарям, но сега поводът е предстоящото Великденско хоро в Русе. Да ми кажеш как се намерихте с Иван Донев? Ами, няма да е нещо драматично, нито е така... Любопитно, може би. Значи, истината е следната. Някаква закономерност, каквато съществуваше назад във времето, играйки в детски танцов състав Здраве, след като завършихме детския танцов състав Здраве, там някаква възраст, около 8 клас, нещо е такова. То зависи естествено физическите данни на детето. Поетапно се преминаваше в младежкия танцов състав на Найден Киров, който тогава се казваше техникума по механо техника, беше към него. И ти затова отиде да учиш. И след което истината безспорно е това, да. Това наклони, да ни кажа, определи моето средно образование къде ще бъде. И след което започнах в Найден Киров. Така, не е нещо друго, не е някаква холивудска история, но съдбата си е съдба. Всъщност ти си завършил, казвам аз, моята музикална академия в Пловдив. Тя сега е академия за национално танцово изкуство, изобразително изкуство. А сега преподаваш пак в моето национално училище по изкуствата на времето, музикалната гимназия. Има ли интерес още към това образование? В България, в частност в Русе? Нещата са много, много страшни. Страшно. Не очаквах да чуя точно това. Ако говорим за професионална ориентация и ако говорим особено за средно образование, нямам никаква представа. Аз не работя от 3 години, някъде не работя в училище по изкуства. Да. Работих там 11-12 години. Лошо е, на мен ми е много болно и търсене. По проста причина, че ние сме много свързани, като казвам, ние имам предвид фетите на Найден Киров и училище по изкуства. Защото към настоящия момент хората, които работят при мен в ансамбъла и в частната ми фирма, която занимава също с танци, са на 90% завършили хореографското училище тук в Русе, музикалното. Там се създават кадрите, и така разбирам. След което в Пловдив. Искайки да вземеш качествен персонал, говоря като работодател, училището по изкуства е мястото, където в тази сфера, естествено, ти можеш да получиш такъв персонал и такива работници. И сега, след като е в жесток колапс, нещата са много страшни. Виждаш ли светлина в тунела? Дано да не е от насреща идващия влак. Миналата година си говорихме с Мария Докама, която е директор на училището, знаеш. Да. Искаше да направи прием от първи клас и това вече е факт. Ами тези неща наистина се учат в невръсна възраст. Първите стъпки се слагат. Чудесно е, дано да има наплив на деца. Няма логика при немалко детски състави в града да няма желаещи деца да се занимават професионално с български танцов фолклор.
Няма логика, не знам коя е причината. Родители, система... Причината е най-вероятно заплащането в един момент, в който се превърнеш в професионалист в нашата държава. В държавните танцови ансамбли. Знаеш, в Пловдив, Тракия, София, Филип Кутев, в Благоевград, Пирин. Така че защо да искат хората да стават танцори? Но да оставим тая тема. Не, аз имам на всяко нещо отговор и на това също имам отговор. Да. Няма да разтягам ухо ми. Има резон в това, което ти говориш. Да, заплатите в сферата на културата са обидно ниски. Безспорно това е така. Да. Ставайки един икономист и работейки в, няма да казвам в кое учреждение, защото визирам 2-3 конкретни, заплатите са аналогични. Айде, не са на минимални. А много по-приятно е да танцуваш, отколкото според мен да правиш сметки, но това е мое виждане. Да. Преподаваш ли все още в Пловдивската академия? На времето спомням си студентите в вашата катедра, най-щурите. Вече не, защото ми изтече програмата, която е 3-годишен период, докторска, защита на докторска дисертация, през която програма имах хорариум или необходим брой часове, които трябва да взема по български народни танци да преподам в академията. Така че изтече ми, вече не преподавам, иначе водих български танци на студентите в академията. А пък щури, не знам, аз съм завършил там. Естествено, нормални енергични студенти, да. Според мен, да. Ти обичаш предизвикателствата. Твое дело са танците в спектакъла Шибил на Русенския драматичен театър. Какво те кара да се впускаш в подобни иновации? Бидейки да имам претенции да бъда творец, знаеш много добре, в нашата сфера, още в творческо ориентираните хора на изкуството, нали, не изпълнители, щампата, клишето и матрицата са пагубни. Такъв ми е характер, но предполагам всеки би приел такива предизвикателства за нещо различно, за нещо ново. Али не искам да говоря, че откриваме топлата вода и велосипеда, но нещо по-неправено, да не кажа въобще неправено. Да. Така че съм с две ръце за. Аз постоянно участвам в такива проекти. Дали съвместни концерти с някакви други ансамбли, дали с някакви други формати, дали с тази постановка Шибил, която се опитахме с Орлин Дяков, който е режисьор и директор на театъра, да направим една симбиоза между двете изкуства, или театър и танц. След Шибил имаме нов проект, който се казва Женско царство, който също има там... Интересна танците еклектика се получава. Да. Постоянно работим сега с кукления театър, правим и преговори пак. Постоянно аз съм много отворен за такива по-разчупени и нетрадиционни неща. А къде научи повече за танците? В Пловдивската академия или от Иван Донев? С когото съм имала честа да правя, светла му памет, своите интервюта? Аз го бях казал в едно интервю преди време, че съм завършил академията Иван Донев. Сега, не искам да обиждам естествено академията, но бидейки много години до този човек, ние имахме така, смея да твърдя, имахме връзка интересна. Ми беше много мъчно след като се замина той. Научил съм страшно много от него и то неща, които са натурални, истински, взети от самия живот и едва ли не изсмукани от бита. От труда да се... Аз много съм се говорил с него. Значи той... Аз 2000-та година влязох и от 2000-та година, като влязох в академията, говоря, до преди да почине, не си спомням някъде да е излизал извън града без мен. Включително и в чужбина, нали, сме ходили. И сме си говорили много естествено на такава тема. От това да наблюдаваш хората. Хората са извор на страхотни идеи. Хората като типажи, като чешити. От това да се
претворява, естествено, през твоята призма, но нещо истинско. Не е някаква измишлетина, която не съществува никъде. Да, ти тоест да те вдъхновява живия живот. Ти ще го преекспонираш, да. Ще го пречупиш през твоята призма, но истината, облечена в сценична дреха, е чудесно нещо. Да. Днес послагай радио и телевизия Делта. Разговаряме сладко-сладко с Богдан Донев, главен художествен ръководител на фолклорен танцов театър Найден Киров. Да те питам как се оправя човек с един ансамбъл от над 200 човека, при положение, че знаем пословичната българска индивидуалност, това, че българина е голям индивидуалист. Как създаш този екип? Как го сплотяваш? Лесно. Така ли? Да. Аз изповядвам мотото чрез диктатура към култура. Сирич, дисциплина налагаш? Шегувам се. Не, всъщност, колкото и шегувам, толкова и не се шегувам. Значи, при една така голяма организация и каквито и да са те големи организации, бидейки 200 човека в членовеки в нея, и където пък още повече палитрата е много шарена. Или деца, младежи, големи, щатни, нещатни, на хонорар. Да, и да, там да. Е една много така сложна мешавица. И още по-трудно се случва, но аз съм окей, не се оплаквам. Напротив, създаден едно от нещата, които съм научил от Иван Донев, е, че без дисциплина нещо по-значимо не може да се случи, и тя е едно от основополагащите неща да се случат нещата. Но трябва да има ентусиазъм и вдъхновение, нали? Не само дисциплина. Да, все пак не чукаме камъни, нали? Занимаваме се с изкуство. Имах един такъв въпрос, какво те вдъхновява да създаваш танците си, твоите хореографии, но ти одеве ми отговори, че наблюдаваш хората, наблюдаваш провокацията, живия живот. Не само хората, картина, музика, случка, персонаж. Сега всяко нещо по различен начин ти бръмва струнката, да, така че не мога да се каже еди кое си, еди кое си. Да. А вярно ли, че обичаш да слушаш класическа музика? Значи слушам доста широк спектър от музика. Единия сектор, който е класическа музика, харесвам, да. Харесвам Рахманинов, харесвам Чайковски, харесвам Шопен. И имам дете на 5 месеца и половина. Това не го знаех, да ти е живо да, и здраво. Да, благодаря. И даже сега, като казах, че имам дете на 5 месеца и половина, искам да се върна съвсем малко назад за тая паралелка, която се създава от първи клас. Ще го запишеш ли? Училище по изкуства. Ако я има все още. Не знам още до тогава. Не мога да кажа, но искам да кажа нещо много, много важно. Бяха ми вземали пак едно интервю по повод на тая статия. Мнението ми е категорично. Децата, имайки досег с култура и изкуство, от най-ранна детска възраст, е жестоко и плодотворно за тях. Абсолютно съм съгласна. Няма едно от най-сполучливите, според мен, един от най-сполучливите методи да се справим с тази детска агресия, която е страхотен бич. С тези наркотици, които слизат надолу като възрастова граница, все повече и повече, също е страхотно. И аз даже казах, и пак ще го повторя, не от първи клас. Доказано е, че от утробата на майката музиката, и особено класическата музика, влияе плодотворно на плода. Така че, говорим точка за ценност на система, за изграждане още от най-ранни. Ситивност, ценност на система, да. Точно така, да. Относно фолклора, имаш ли идея, защо при положение, че той така дига на крака публиката по цял свят, нашия, българския фолклор, в България трудно се пълнят залите. Че ли младите нямат голям интерес към народната музика? Не съм съгласен. Така ли? Не. Не съм съгласен. По-скоро сме чуждопоклонници. Това, че сме в ефир, щях да кажа една думичка, която в този контекст използвам. Да, това е грозно. Но тук опира до това от най-ранна детска възраст. Аз съм, например, с две ръце за да има предмет, който да е нещо от рода родова памет, бит и култура и всякакви такива свързани с нашите традиции празници. Да. Без може, да се превръщаме в шовинисти. Не може да се празнува сега с извинение,
Хелоуин, Свети Валентин и всякаква такава глупост. А защо да не празнуваме? Да има празници. Моля? Нека да има празници. Еми, дай да празнуваме и на будистите, и на всякакви, и байрама, и да се да има празници. Въпросът е нашите си празници, да си ги знаем, да си ги тачим. Аз по втори ред на мисли го казах. Другото, да. Значи, в този ред на мисли казах. Той не знае въобще за никакви Йорданов ден, какво се случва да. И така нататък. За значими обаче тръгнал да ми се маца с маски за Хелоуин. Точно това и аз имах предвид. Мнозина българи, не слагам всички под общ знаменател, не си познава традициите, не си познаваме фолклора, не си познаваме разъците. Защото не се учи от детска възраст. Да. Това е една от причините. Mm-hmm. Ако има един такъв предмет, за който казах, който да се познават от децата от най-ранна детска възраст с тези традиционни български изконни неща, които са насъхранили, нито държава сме имали, нито нищо, ако не е съхранил. Петвековно робство, това не е съхранил. Аз това визирам. Да, точно да, фулклора не е съхранил. И ние го мятаме така, замитаме под килима и в това е безотговорно, слабо казано. Безотговорност. А как гледаш на приложението на българските танци като фитнес? Ти самия имаш клуб, да. Спомена го. Игрорци се казва моята школа по танци, чудесно. Това стартира... Хубаво име, интересно. Да, това стартира по един начин, после и метаморфози да. Преминаха. Имам 13 групи вече. Значи това е живо доказателство, че има интерес. Да. И затова не съм съгласен, че моите хора не се занимават и не се интересуват. Напротив, дъщето на дърво и в ансамбъла има млади хора, които танцуват и в тези школи, които 14 групи имам, които не са малко, има също млади хора и хора в активна работеща възраст. С какво са полезни българските народни танци за здравето? Освен, че предполагам за фигурата са много полезни. Това е много интересно явление, което аз от едно известно време обяснявам, предвид наблюденията ми, се превръща в една много интересна социална програма. Самото движение, самите ритми са окей, да, нали, те съществуват, но живота вътре, който се заражда в тази общност, тези приятелства близки, които прерастват в повече и повече и хора, поредните хора, млади, двойка, които не се познават, идват, запознават се, прерастват отношенията им в нещо по-високо и им се ражда поредното дете. Имам сега преди месеци и малко. Предното е на 6-7 създаваш месеца. Създаваш семейство, значи, при теб. Значи, този живот е чудесен. Да. И ние паралелно с този живот, защото хората им липсва това нещо, този социален живот, ние съхраняваме българския танц фолклор. Няма какво да искаме повече от това нещо. Да, на хората им липсва да бъдат общност. А ние така сме създадени, от това имаме нужда. Да, там практика. Кипи действително страхотен живот. И създават страхотни приятелства и отношения. Истински. Днес послагай радио и телевизия Делта. Разговарям с Богдан Донев, главен хореограф, художествен ръководител на фолклорен танцов театър Найден Киров. На 3 март имах честа да бъда облечена в една от вашите носии от Тракийската област, така се случи. И ми направи впечатление, че имате страшно много костюми, много разнообразни, но ми споделиха, че те са правени назад във времето и са доста скъпо удоволствие. Сега, имате ли нови костюми? Да. Имате ли нужда от такива? Да. Имаме и на двата въпроса отговор е да. Естествено правим костюми, естествено не е с същи темпове, както назад във времето е било. Сега тогава нещата, и епохата, и времето е било съвсем различно, но да, няма никаква да. База сравнение. Никаквото и да се приказваме, сме в сферата на света на пазарната економика. Изкуство малко или много. Намират ли се хора, които да помагат за това? Нямам представа. Дотолкова, доколкото ние, ако имаме нужда от нещо, било сценография, било костюм или каквото и да реквизити, каквото и да било, чукам на дърво и благодаря на нашата публика. Като казвам нашата, естествено нямам предвид само русенската. Имаме концертна дейност и други. И можем да си, слава Богу, можем да си го позволим. Да, естествено, чудесно. Не с тези темпове,
но аз не се оплаквам. Той, това мрънкане повсеместно направо вече до тук ми е дошло, във всяка една сфера и се оплакваме за нещо. Просто трябва да си плюем на ръцете и да работим, нали? Запретни ръкави и работи се. Естествено, че нещата не са розови, помети масло, но пък като мрънкаш, нали, няма се подобрят. Но във всички уважаващи себе си държави, културата по някакъв начин е подпомагана от държавата. Нали така? Няма две мили. Да, значи, тук да. Не казвам... Имаме какво да наваксваме в това отношение. Значи с две ръце, mm-hmm. да, и тук, но пък айде да седнем и само това да приказваме. Да. Държавата ни помага, държавата ми. И какво правим? Да. А какво мислиш ти за мисията, според мен, аз така го наричам, на Камен Донев с спектаклите му, оркестърче, сега за сватбите, да върне интереса на младите към българския фолклор, да ги вкара в залите, да научат повече за традициите ни. Аз не бих използвал тая дума. А каква? Аз по принцип не си падам по гръмките фрази, като възрожденци, мисия и някакви такива лозунги, mm-hmm. които се използват. Камен, моето мнение е такова, че е намерила една ниша, която много хубаво я разработва. Той е много талантлив. Неговия поглед върху нещото, което представя, е интересен. И единствено и само публиката е барометър за това нещо. Значи спектаклите му, които прави, се пълнят. Години наред се играе един същ спектакъл, залите са пълни и това е лакмус за дали нещата са се получили. Щом се пълнят и го прави, значи го прави добре. Но има хора, които смятат, че и го окачествяват като някаква халтура. Аз не мисля, че това е така. Мисля, че нещата са далеч от това понятие. Сега аз в сходни случаи казвам, хората са различни, света е пъстър. Така е. Значи, всяко нещо има различна гледна точка, както и ни харесват, не искам да обидя естествено никой, харесват Мил Калайджиев, който е голям пич, нали, но други харесват Рахманинов, така по същия начин и с Камен, и с всяко нещо. И то си има една руска поговорка, по вкус и по цвет, товариши не. Товариши не, да, точно. Да. И понеже сме в навечерието на Великден, какво е за теб този празник? Най-големият християнски значи, безспорно, празник. Да. Безспорно, ние като християни, това е най-големият християнски празник. Макар, че в фолклора има една приказка хубав ден, велик ден, още по-хубав Гергьов ден. Защото в Гергьов ден там тържествуват са много попишни. Велик ден е безспорно най-светлия, най-тачения, най-значимия християнски празник. Празник на духа. И ние като такива ние и му отдаваме значимото. Лошото е, че сме добри и по-скоро благотворителността разцъфва по Коледа и само. Ние обикаляме църквата само тогава и така нататък и така нататък. Тоест инцидентно, да, а не постоянстваме в това. В този ред на мисли, еми да, значи ти ако си вярваш действително християнин, няма да обикаляш само Велик ден. Аз, честно казвам, не претендирам, имам една собствен поглед и мнение върху проблема и нещата, и темата. То е въпрос на вътрешно усещане, както всяко нещо. Но това ми е много странно, тези етапни привързаности, кампанийни такива. Да, точно да. Кампанийни. Сега и в случая, нали, Велик ден. Но безспорно, това е най-светлият празник. Да. Очакваме го с нетърпение, както и Великденското хоро. Да. Кажи кога и къде да дават русенци? Великденското хоро, естествено, е на Велик ден. Както всяка година, на площада пред общината, площад Свобода, в 10 часа започва празника. Вземете си шарени, описани яйца и козунаци. А който иска, може да лече носия, нали? Най-хубавите дрехи, точно това ще да кажа, каквото и да значи това. Да. Дали с фолклорни костюми, дали с роклите с голия гръб. Шегувам се естествено. И заповядайте така да... Човек има нужда
от едно позитивно преживяване и настроение, особено в този жесток ритъм, който ни се налага малко или много да сме вътре в него. И проблеми, кой си няма проблеми. Това е духовната храна, която е подценявана и която трябва да се дава на хората. Но и те да си я търсят, нали? Да, но публиката, ти знаеш много добре, че публиката се възпитава. Така е. Да. Благодаря ти за този разговор. И аз благодаря. Ще се видим в неделя. Заповядайте.